Здравейте, приятели, и добре дошли в третия епизод на Week. Предишния епизод се сплашихме доста яко и да видим в този епизод дали ще се промени нещо или дали ще открием последния предмет или дали ще минем нощта. Мисля, че трябва да стоим до 3 часа, но не съм много сигурен, така че ако греша, ме поправете долу в коментарите, имам предвид, така че нека да започваме да видим дали се плашим или няма да се плашим. We were on our way back home and we totally heard someone. Totally. Like somebody sleep. Да. Той в предишния епизод го пусна. Така. Стигнахме до Сасония изрода, което топът са двама. Един е супер пълния, а другия е... Не мога да го определя даже. Започваме с шум в тревата. Я да видим какво става тук. Така. Тя ще ида към къщичката, т.е. към автобуса. Така. На първите минути да се спокойни. Мисля да сме сменя свеща и да продължаваме. Пени. Спокойни сме, само не сме спокойни. Само не сме спокойни, печала. Окей, не мога да варя на това, значи на тук. Върве бавно. Спокойно. Много бавно. Много спокойно. Напрягаща музика не е на добре. Да, чакай, какво става? Оу! Добре, май не трябваше да гледам. Много трептиш, бе. Ох, мерси за шамара. Така. Макар че косата ми се изправи. Най-ганото е когато ти излиза неизневиделица, не можеш да го видиш откъде и като видиш в първи момент... Ай. Така че продължаваме, скипваме и газ напреде. Да видим дали в този епизод ще успеем да минем това ниво. Така, да дипнем малко това тук. Така. И да ходим към мост. Ще видим по-напряко тук. Така. Тук мисля, че взехме предметчето, нали? Една кофечка беше, така дървена. Добре. Къде светише? Там свети към колибата. Хичата, колибата, демам кое. Оф. Род пак ми изкарва това. Къде светише? Его, той е до мен. Така. Шумолили. Това, което изчезва ли е това? Да. Ето е маската.
Тихо. Тихо. Ще ми изкара такова. Добре. Тук ще става определено нещо. Опа, пичага. И те гледам. И ти не ме гледаш. И аз те гледам. И ти не ме гледаш. Но така. Аз спрях. Така. Наред ли? Наред е. Чакай да се върнем за свещичката тук. Свещиньо. Ела тук. Така, по-голяма свещ. Опа! Игра. Моля, не прекъсвай. Някой ми шепти. Някой определено ми шепти. Но аз отивам към свеща. Определено някой ще дойде сега в момента. О! Големия! Големия! Определено падам някъде, аз не знам къде. Определено... Не падам, а. Здрасти. Дя. Ау! Бих казал аз. Така. Добре, тази нощ ми затруднява. Сте двамата, единия се поява, третия идва. Много хора станахте. Пък още бяхте 4 човека. Двама. Слагам и ония двамата. Ученцето и ония паляч. Така. Така, продължаваме с поредната втора нощ. Така, взимаме и пердашем на някъде. Да, ей! Така. Сега нещо ще ми скочи сигурно. Взема падна от стола. Ще има да се смеете. Все пак, това са страшните игри. Ако някоя игра ме изплаши толкова, може и да спра да я играе. Изморихме се, нищо не се струва. Имам чувство, че някой ми диша във врата. Слушам се, направо този вятър луи. Ти лиса не спират да се мърдат. Право е някаква лудница. Продължаваме направо. И свещата ми свършва. Свещата ми свършва. Свещата ми свършва, ей! Така. Айде, на този край. Код беше. Но моста ще ме спаси, защото това е моста. Ще ме спаси ли то мост, или няма да ме спаси? Ще ме спаси, естествено, няма да ме спаси. Сега. Чакай, няма да гледам просто и това е. Тук трябва да сме тихи. Той се тръгва. Вече мога да говорим спокойно. Или няма да говорим спокойно. Стига де! Малко посъбвах аз. Добре, този епизод явно нещо не ми върви. Имаме още време, така че ще го направим, ако не е този епизод, другия ще го направим сега. Не бързаме никъде, ама аз мисля така малко назад да дам, защото ще ме страх повече. Но аз лично не съдитам си. Това е. Така.
Ох. Скипваме, продължаваме с поредната втора нощ, която ни мъчи вече. За тези четвърти път. Вземем това и то път ще тръгна на тука. Видим какво стана. Ние намерихме бележките, намерихме предметите. Вече остава само да... Кой да мъжи? Остава само да... Видим нощта. Леле... Този вятър направо настръхвам целия, настръхвам. Там има някаква свеж. Да се да ида да видя. Ей, не дей ми скача така пред мене. Така... Стола си изчезва. О, е там, както се разветиха, като коледнаха. Разветиха, не мога да говоря. Така. Опа, изморихме се. Телефон, по-спокойно. Тък. Това свеш по-наблизо. Ами тя не е за сменяне, ама какво да правиш? Тук ти има свещи, докато ти дават свещи, направи си свещник. Така. Къде продължаваме? Там пак свети. Ще се случва нещо? Ще се случва нещо. Май. Къде си, бе? Вземаме това. Знам. Хубаво кладенче е тука. Определено е малко по-спокойно да се струва. Може да се направи тук една къща да си живея. Ама нищо, не искам те да ме притесняват тези зори. Много напрегнато, бе. Мали. Хайде, момиченцето се намеси. Сега това малкото гномо, че и той да дойде и са триото. О! Този звук е... О, господин... Дърва. Бих казал. Така... А, не бе! Направо не ме виждаш. Направо е така пред мен може да изкочи всеки момент. Мисля, че сме доста наблизо и сега искат да ме притеснят да мога да загубя равновесие. Добре. Тук това момиченце газ назад е. Хоп. Хоп. Още? Добре. Така пред мен мисля, че има някаква свещ, която ми се вети. Идвам да те вземам. Просто идвам да те вземам. Бавно и полека идвам да те... не! Сега къде ма прати? Чикаго ма прати. Поне да беше ма пратил в Бразилия.
По-топличко е. Остана, бе. О, големия! Големия! Големия е тука. Големия е тука. Дами и господа. И аз нямам, не мога да бягам. Има фана. Пак наново. Не. Загубих. Не. Умрях. Еми, бяхме на крачка да победим, но големия дойде се намести. Той не знам как трябва да го избегнем този. Така, но продължаваме. Имаме още време за една вратка да пробваме какво ще стане. И ако стане, стане. Ако не, здраве живот в следващия епизод. Така. We were on our way back Виждаме home. се, виждаме се, идеално е. Totally. А, така. Like somebody sleeping. Да. Така. Вече малко ми е по-спокойно на мене, лично. С тази искам сега толкова, защото свикнах кои са изразите. Така че там ми сетят две свещи, мисля на там да ходим. Само по пътечките да ходим. Тези епизоди, между другото, го сменявам сега в този епизод трети. Може да са цели, може и да са нарязани, но всъщност не знам как ще ги качвам. Не да има стряска, че не се получи топа тук. Така. Нов звук. ОМГ! Ако видяхте тази стянка, направо не знам. Или беше камък, или беше някой друг. Или вече взеха ми се предвиждат. Значи не знам как да избягаме от това големия. Големият ти ли си е? Големия идва. Рън. А! И аз бягам към него, мале! Направо ме прибил. Так. Да, последната вратка, още една вратка правиме и ако стане, стане. Ако не, следващия епизод. Така. Скупваме поредното 2 часа. Дай си ми свеща. Аз се връщам. Искам да си ходя. Така. Така. Значи всеки път не, т.е. всеки нов израз ме пуска на някое друго място. Огромният, това ли ти ли беше, бе? Так, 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 так. Ще изчакаме малко тук. Какво става пиша? Лица получи номера. Ай! Не знам, малко му се получи. Трябва да ме стресне. Така, светличко. Хубаво. Студеничко. Още по-хубаво. Нещо чух. Нещо определено чух. Но тук се заклещам. Заклещвам по-точно. Ще си ходя. Не искам някакви нови изненади. Не искам толкова големия, не искам никой да ми се появява.
О, не, ще идва. На кое ли? Ще разведем грозника. Ти куче ли стана, мой приятел? Къде беше тази свежа? Свещиньо! Къде отиде, бе? Ела да те запаля. Айде, край. И свещената колат. Оф, само че им липсва сега. Там има, напреди има свещ. А, пак. Хайде на обратната страна бягаме сега. Ето май има. О, ние сме на къщичката. Не! Ах! Сега къде има свещ? Там, там видях. Да свети, но къде да свети? Ето я. Така. Къде скъбихме две аптечки? Няма нищо. Все още не сме чули тън камбаната да бие. Да разберем докъде сме. Не, това ли ти беше? Да, малко се стъписах, но... О, господин Ражам... Мога кажа, Ражам... Мога кажа, драги зрители. Аз това няма го казвам, така че... Да. Уй! Уй! А! Ти там... Мерси. Еми, драги зрители, това ще е за този епизод. Вече нямаме време, за жалост, да приключваме с този епизод и ще се видим в четвъртия епизод, да опитаме да минем това нещо, че направо ме убиват много. Взех вече по-малко да се стряскам от тези, които изкачат пред мене, явно с новото чудовище, ако има. Ако има, сигурно ще се изкача доста. Направо, ох, чайте, се сванах, че... А така е, като играеш страшни игри и изведнъж, така се сващаш. Така че не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и ще се видим когато се видим. Чао!